Здравейте! Тъй като получихме много запитвания днес относно конвертирането на цените в евро, правя едно бързо видео да разясним по-подробно. Сега, всеки, който иска да си улесни живота, да не въвежда ръчно цените, които е имал до сега, може да използва този бутон за конвертиране на цените му в евро. Какво прави и какво не прави този бутон? Този бутон редактира, по-скоро конвертира единствено цените, които вие сте заложили предварително в продуктите си, които сте създали. Имайте предвид, че при създаване на документ, продуктите, които въвеждат, те автоматично се записват в продукти. Така че всички продукти, които вече сте използвали, вече ги имате въведени и те имат заложена цена. Която цена не е в конкретна валута, там е само стойност. И да кажем, че имате продукт, който е наем със стойност 500. Ако кликнете на този бутон за конвертиране и се съгласите, цената на наема, виждате, тя е 500, ще презаредя страницата, става конвертирана в евро 255,65. От тук нататък при създаване на продукт, на фактура или какъвто и да е документ, с този продукт наем, стойността, която ще излиза, ще бъде 255,65. Какво обаче се случва, ако вече сте създавали документи с този продукт? Ето един примерен документ, който е бил създаден през 2025, стойността е 500. Често вие използвате да бъде копиран документа или да бъде създаден през някой друг. Да кажем, че избирате копиране. Какво се случва? Тъй като вече не е разрешено да се използва лева през 2026 година, ние автоматично ви слагаме евро като валута, т.е. левът е забранен за избор. Но стойността е 500, тъй като копирате от документ, където стойността е била 500. Нищо, че валутата е била лева, а сега е евро. Лесният начин е изтривате примерно два от символите, започвате да пишете наем, избирате и вече стойността ви е в евро конвертирана. Другият вариант, по-трудният, е да използвате този калкулатор и да кажете продавам нещо за 500 лева, натискате табулация и то ви се пресмята, което е 255,65, стойността е същата и може да използвате тази стойност от тук. Това е относно конвертирането. След като веднъж сте конвертирали, бутона за конвертиране вече не е активен, за да не конвертирате двойно цените си и да се намалят вместо 2 пъти 4 пъти спрямо курса. Ако има нещо неясно, пишете ни или се обаждайте, за да ви помагаме.